Брутално убийство, нечовешка жестокост. Преди няколко часа в центъра на София на Лъвов мост мъж на 36 години е блъснат в коритото на моста за 10 евро и канабис. Това заявиха от полицията преди броени минути. Мъжът е от столичния квартал Христо Ботев. Той се скарал с негов съкварталец, при което човекът го блъснал. Падайки, мъжът е издъхнал. Това се случва пред десетки, да не кажем пред стотици свидетели. Млада жена записва това на клип. Виждате снимките, те са от нейния клип. Тя се казва Александрова. Публикувала го е в социалните мрежи. Коментирайте друг път, ставали ли сте свидетели на такова брутално престъпление. За сумата от 10 евро и малко канал на обща стойност 40 евро. Коментирайте.